Здравейте, хора! Днес ще играем Clash Royale, извинете. И ще говорим как да спечелите Legendary Chest. Така, на мен още не ми се е падало, но имам две Legendary, които ми се паднаха от Crown Chest. Да, ето този чест. Но не от един, а от на 2 месеца ми се паднаха две Legendary. И така, за да спечелите Legendary Chest, трябва да победите съперника на овертайма на 30 секунди. От 30 до 39 за 9 секунди трябва да му вземете едната кула и да го победите. А не сега да му победите едната кула, после другата и да свърши матчът и ти да го победиш. Така няма да ви се падне Legendary карта. Това исках да ви кажа как да спечелите Legendary Chest. Ако имате някакви допълнителни въпроси, питайте в коментарите. След 1 ден и 15 часа ще излезе специалната офертка с новият Electro Wizard. Да, 1100 карти и 22 000 лева, които някой късметлия може да спечели. 3 загуби ще ви изхвърлят и няма да играете. Та сега да се биеме или да спечелих и Bowler Witch, което казах в предишният епизод. И сега ще направим, мисля, една битка. Да, ще направим една битка. Аз искам да ми се падне новият Lumber. Не новият, ами да ми се падне Lumberjack. А новите карти не искам да ги изкарам, но аз ги знам. Ако някой е по-любопитен, мога да му кажа в коментарите. Ако съберат 20 абоната, ще направим един канела челендж или ще целиме градите, и който не оцели градите поне 2 пъти, ще изяде цял пакет канела. Това ще го направим с Mr. Jumper или с мои приятели, други, които нямат още канал, но може да си направят. Така че, моля ви, абонирайте се за каналът ми, за да съберат 20 абоната. Сега ще направим една битка, която се моля да бъде успешна. Слагаме минера. What the fuck? Сложи Baby Dragon. Ето, че това му става на много малко. Сега да сложа Спарки или Добре, да ще сложи или Добре, защото ми сложи принца и се моля те да ми падят кулата, което е невъзможна задача. Сега стига, брат. Сега ще трябва да набаксвам. Да, те пак слага същото. Аз пак ще не говоря. Слагаме майнер. Той слага Baby Dragon. Аз слагам миньоните. И сега може това, да, 1-0 за мен. Поне така си мисля. Да. Да, 1-0 за мен. Иска да кажа, че след Legendary Chest, когато се падне, когато ви се падне, може, като направите една победа, може да спечелите и един
друг чест, който е на име Epic Chest. Та, моля ви, аз искам вие да се абонирате за моят канал, да събереме тези 20 абоната и ако вие познавате Мистер Джампър, ще направим с него един панел челендж, като ще бъде много изпълнен. Трудна битка. Да. И каква победа? Това ми беше 35 живот. О, да. Една хубава победа направихме. Каква хубава победа. Та се моля да направя тези 12 победи и да ми се падне Електровизърд. Та, за Legendary Chest обясних какво трябва да направите. Така и аз ще се пробвам да го направя това нещо. И моля ви, пак го повтарям, абонирайте, за да съберем 20 канала. Ще има и една изненада, която ще я видите. Но след като събера тези абонати, ще има изненада и бай-бай.